Ravebox и YouTube. Днес ще покажа как да си направите пистън врата. И, например, това ви е къщата и влизате в нея. Ето вижте. И сега ще го направим тук. Правите и така 4 блока. Няма значение какви. Ще са блоковете. И така стики пистън. И в един блок слагате отзад. Пак. Няма значение. Такъв блок. И копите това. Така. И настроение. Още започвате и така. Слагате два редстоун торча. След че те се активира и да редстоун го свързвате. И вижте, и започвате така да копате. Копа 1, 2, 3, 4 блока е така. И пак свързвате с редстоун, така вижте. И тук нали използвате тук го правите тук като някаква така по-електроводена дърво да е с кабел, няма значение и така вижте. За да не се вижда, че не е друго. Така, мога да и ето така. Тук. Така. И мога тук съм забравен. И тук нали слагате Web Player полето ви. Оп, тя ви се отваря и това беше за днешния урок. Да ви е помогнало и чао!